Вече съм с Мира Кунева и Мира, много ми е притеснено. Стартираме тази седмица с едно слънчево затъмнение. Не знам защо, дали защото е затъмнение, веднага решавам, че трябва да е нещо лошо. Да, значи по принцип всички се страхуват от затъмненията, особено в древността. Са мислили, че те са нещо много страшно, много опасно. Да. Всъщност това слънчево затъмнение, което сега става на 2 юли, е част от един цикъл на така наречени Саросови затъмнения. И всъщност то се свързва с големите икономически промени, които ни чакат през 2020 година. Така че тук може много да се говори, обаче истината е, че в по-краткосрочен план това затъмнение не е никак лошо. Защото в личен план, всъщност, ако погледнем на нас какво ще ни се случи в близките месеци, те биха могли да са много приятни неща, защото самата картина на затъмнението по никакъв начин не е неблагоприятна или стресираща. Първо, затъмнението става в съвпад с една неподвижна звезда Охена, която обещава богатство, знания, развитие. Второ, затъмнението е в много хубав аспект с Уран и в много хубав аспект с Нептун. Аспекта с Уран е много добър за всичко ново. Нови проекти, нови развития, нали, нови начинания. Имайте на предвид, че 6 месеца след затъмнението имаме възможност за развитие. Тоест, ако сега си планираме и започнем някакви нови неща, до 6 месеца ще получим възможност да ги развиваме, супер, ако успеем да го направим по правилния начин. Така че да не си слагаме ограничения в момента, да пробваме нови неща, не, да не си казваме, това няма да стане, това не го мога, нали? Нека да планираме, да сме по-дейни. Смело. Да. А аспектът с Нептун, то е много креативен. И всички, които искат да се развиват творчески, да създават нещо, да правят нещо, или тия, които искат да речем да учат йога и такива неща, също ще получат една много стимулираща ситуация да започнат да се занимават с такива неща. Така че, в този смисъл, затъмнението не е... Няма да е нещо лошо. Да, то е напротив много добро. Рак и Козирог могат да си планират, нали, някакви много важни неща. За тях ще е особено важно. Добре. И искам да кажа, че това затъмнение е много добро за детокс, за диети. Лято идва, всички мислим за това. Да, защото картината му е хубава. И камъкът на това затъмнение е цитрин. Цитрина е един такъв златно-жълт камък, като кристализирано слънце. И той много подпомага енергията на детокса, да се зарадим с оптимизъм, нали, лекува отношенията, лекува енергията ни. Тоест, той е като слънце. И също да добавя, затъмнението е много така добро за лекуване на травми в някакви в отношенията. Там, където имаме стари такива отношения, които не са завършили благоприятно, където има обида, където има болка. Да. Понеже Сатурн е в съвпад с единия лунен възел и затова е много добре за лекуване на такива стари травми в отношенията. Така че, мисля, че може да го използваме добре това за това. А Павловата Венера от миналата седмица сменя знака си. Какво значи това? Венера ще влезе в рак. Когато тя влезе в рак, ние ставаме по-сентиментални, започваме да си припомняме миналото, държим много да прекарваме повече време с членовете на семейството си. Така че, особено водните знаци, Скорпион, Рак и Риба, ще получат, така как да кажа, добри ситуации в любовта, в отношенията. И нека да кажа нещо важно. Венера в Рак кара хората много да искат сигурност. И поради това те много често почват да мислят или за ремонти, или за покупки на жилища. И понеже затъмнението също е в Рак, ще има много хора, съм сигурна, които ще започнат да придвижват напред такива проекти за покупки на имоти. Ами тук вече зависи от индивидуалния хороскоп. По принцип не е лошо. Да. Но пак зависи от индивидуалната ситуация в хороскопите. Така че в този смисъл Венера в Рак на много хора ще донесе такива мисли. Да. И оттам нататък следващото важно нещо тази седмица е, че Марс влиза в знака Лъв. Марс в Лъв е много силен. Марс в Лъв носи много силна енергия за постижения, носи смелост. Марс в Лъв носи, така как да кажа, целенасоченост да постигаме някакви неща. Статистиката показва, че с Марс в Лъв се постигат много, поставят се много спортни рекорди.
Хората стават много хазартно настроени, увеличават се много броя на залозите, казината обикновено регистрират по-високи печалби. Така че това е статистика. Не казвам, че е добре да го правят. Да. Просто статистиката зависи за кого е добре. За собствениците на казина може да е добре. Със сигурност много, да. Но Марс в Лъв ще бъде много добър за Овен, Лъв и Стрелец, защото те ще получат много енергия за действие. Да. Водолей, Телец, Скорпион... те трябва да са малко по-внимателни, защото те ще имат по-напрегнати ситуации. И поради това трябва малко повече да внимават, да са по-търпеливи. И като последно искам да кажа, че последните два дена на седмицата ще има малко повече напрегнати аспекти. Добре е да се внимава с колата, ако тръгваме на път. И понеже се пада точно уикенда, да внимаваме повече за семейни конфликти. Те ще са по-напрегнати дни. Да, тръгвайте на път без половинката си. Най-добре, аз така решавам семейните конфликти. Ако може в тези напрегнати моменти за взаимоотношенията да не сме заедно, е много добро решение. Мира, благодаря ти. Благодаря. Значи слънчевото затъмнение не трябва да ни плаши. Не трябва да го използваме добре. Супер! Видяхте ли?